позата, защото викам след срока и не бях обърнал внимание, викам няма да дойда. И по едно време, нали, бяхме с Галя и Галя вика, не го давай, вика, защото вика, си прави може реклама, вика, не дей. И аз викам, бай, Ваня, няма смисъл да ти дам, защото може да им стане нещо сега, може да се посират от тази боза. Ей, брат, он като ми дигна един телефон, ти, защо ме излага? Викам, бай, Ваня, викам, след 5 дена свърша бозата, бе. Правя си едно лайвче във Фейсбук, виж откъде започва всичко. И някаква Клеопатра от Франция, от Троян. И почва да се нареждат с майка ти. И аз седа и слушам. Седа и слушам. И те имат пак такова взимане даване с такива хора като мене, нали? В това време сме приятели с майка ти и с Байван. И по едно време затваря се лайфа и Байван ми дига един телефон и ми казва, вика написал съм те, вика за свидетел. Викам, какъв свидетел е човек? Ами та иска да залее, вика, Цецка, вика, с нещо искала да я залее по лицето. Аз искам, бай, Ване, викам, аз не мога да ти стана никакъв свидетел, защото първо аз не се занимавам с такива неща. Сега това са детски работи, викам, вие се обиждате, тук ще стана, викам, аз имам бизнес, тук ще тръгна по България да ти стана, викам, свидетел. Брат, то не е като пощава ма нарежда, като взе да ма псува. Ама като пощава ма псува, викам, човек, нали, викам, какво ти става, бе? И изведнъж пуска някакъв запис, аз съм от тайните служби на САС, аз го имам това нещо, от тайните групи на САС, аз съм следовател, аз съм полицай, Едмондън 10 ми даде касова бележка, а ти знаеш ли, че тези хора, аз съм винаги съм останал с тях, зимата да говоря с майка ти и с приятела и по половин час и Галя ми вика, ай, че ми е студено, ай, че ми е студено. Той ме е канял горе. Ти знаеш какъв брутален майтап си беше направил, вече. Ме е сам да ти го каже, бе. Даже майка ти му направи забележка. Като са горе пусни порно, вика, правим тройка, е то нещастник, е то Иван. И на майка ти ми стана толкова неудобно на жената. Разбираш ли? Е то глупак, Иван. Тя майка ти, аз много я защитавам, защото Ачо Мишер ми беше казал, много хора ми казваха за майка ти, не се занимай с тези хора, вика, това са много гадни хора, аз викам, кой, аз ги познавам. Аз ще ти ги кача да виж колко хора аз съм защитавал Цецка майката. И защо го направи? Защото не съм донесъл бозата и защото не съм бил станал свидетел. Това е истината, моето момче. Аз мога ли? Даже съм ги канил, тук на гости съм ги канил, да дойдат тук вкъщи. Тук вкъщи, да дойдат. Аз лично, което съм ми казал на нея, ще ти го кажа на тебе. Никога с майка ти не съм искал да бъда... Вие сте хора на възраст и би трябвало да занимавате с други работи. Ама аз бях спрял, моето момче. Аз бях спрял много време. Питай, моите хора ще ти кажат, аз бях спрял, обаче тя не се спира. Те качват във Фейсбука, бе, човека, във Фейсбука, аз ще ти дам. Администраторите са предупредени от ченгетата там, разбираш ли? Защото аз не съм подал заявление за това, но жената Елеонор Петерсон, която ми е намери уртачка в бизнеса, те са и качили снимките. Без нищо, тя е шведка. Качили и снимката, подиграват и за на нея. Детето е болно от рак. Годиника и умира. След умира съпруга й. И те качват... Ясно ми е, по света има много, много такива трагедии. На мен ми е това ясно. Слушай, аз нямам много време да седа тук на лайф.